Сега ще ви покажем европейски стил на разнасяне с мече материала, който се казва шиплък. Разпространен в цяла Европа. Много малко хора работят с този материал и по такъв начин. Това е европейски стандарт на работа. Сега ще видите за какво става на въпрос. Изчиства се хубаво и започваме. Един път нагоре и само нагоре. И само че тези копички не причат, само че надвижим добре. Това е първият етап, който видяхте. След като изсъхне, следва шкурене с машина, наречена жираф. След като се изшкури добре, вече приключваме с шкуренето, започваме боя, която тя се работи, може и с мече, но по принцип е с машини. По-добре стои. Това е основното правило на този европейски материал. Ние сме европейски майстори за връзка, ако желаете. Може да гледате, да се учите и най-вече да се кефите. Това е от нас за сега.